ще практикуваме стрит фишинг или по-точно ще търсим пастървите в градска среда. В кой град не се знае. Изоставен град. Строежи им. Adeline! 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 Трябва да слезна, драги приятели, наистина закачих монстър, дано не се откачи и дано не се прибия, докато слизам. Ела, братле! Ела, закачих монстър! Дръж! Дръж! Дръж пръчката, бе, човек! Слизам да я вада. Чак, чак, е така, дръж надолу. Дръж надолу, на я набира. Чак пак толкова. Дай! Човек, виж, че е монстър, бе! Да, 30, аре ще ти покажа на метър. Знаеш как ме разви. Имаш ли щипка? Имаш ли щипка? Закачих гигантски тролт в градската част. Тук в тия тунели. Сега се опитвам да я дръпна. Пастървата наистина е голяма. Ще се опитам да я извадя някакси. Нямам щипка, откъде да имам, не съм тръгнал за бас. Имам кеп, ама то е в колата. Имам кеп в колата. Това не е лоша идея. Добре. Няма как да избавяме. Не. Ако искаш ще ходя до колата, взема кепа, ама. И оттам не знам как ще я гребнеш. Дори да скочиш, ти си достатъчно мръсен вече, не се притеснявай. Е, оттам мога да излезеш пост. Е, оттам мога да излезеш пост. Това е 40 кг. Поне, знаеш как сгана това. И накрая ще скъсаш в клоните. Нелепо. Дръж тоешката. Превери телефона. Чакай. Пусната ли ти е GoPro-то да снима? Да. Снима. Снима. Абе, тука няма качване, бе, брат. Тука не може да се качим. Ще разчитам наклона. Той на мен бе, сега трябва да те пусна, бе. Чакай, стой. Не знам как да... Не, дръж на чума. Аз ще фана бъдицата. Чакай, държиш ли се? Дръж се. Да, няма как оттам, човек. Те са хръсталаци. Е, оттам, виж, трябваше да скочиш. Е, там. Е, штуките ги дигаш и ги пържаш. Да, хора, аз ще взема кепа, ама какво ще направиш? Е, оттам ще я гребна. Откъде? Или е от тука. Или е от тука ще я гребна. Е, там ще се фана. Ще слезна само с кепа. Тръбата. И там ще остава, да, по тръбата. Чакай. Чай, поне, е тук да се разминем, паднем на сух. Я ми дай телефона. Идеята е по онази тръба, ще се опитам да слезна тука. Тука е супер хлъзгаво. По онази тръба ще се опитам да я кепчосам. Надявам се да успея и да ви я покажа рибата. Може би около 40 см. Звярно просто няма как да се дигне дори и с моята към. Поуморих я доста. Доста е поуморена. Коците приключиха преди малко. Надявам се да мога да успея да я извадя. И да ви я покажа тази наистина уникална риба за такова място. Закачих гигантска пастърва. Все още я държа, но понеже е канал, няма как да я изкарам. Сега Аделин отиде за кепа до колата, просто не очаквахме такава риба на такова място. С риск да падна, ще се опитам да я гребна с кепа. Тя стената е някъде висока, около 1-1,20 м. Ще се опитам да се закача. Оп, събра сили отново. Ето я рибата долу, може да я видите. Гледам да не й давам да се тръска над водата и да държа опъната линията. Явно се е закачила доста добре и още набива. Сменя малко ъгъла, така че да стои във водата и да не прави опити да бяга. Отпускам и линията максимално навътре. Чакам Аделин с кепа, Аделин още го няма. Дано не се откачи. А, ето го Аделин с кепа. Няма ли кеп, бе? Е, това ще е клипа на клиповете. Добре. И това е най-дългото, дето намерих. Аделин измисли чудесна патент за удължаване на пастърваджийски кеп в такива условия, в екстремни условия. Заслужаваме да извадим тази риба. Как мислите ви? След толкова усилия и рискове, дано не се откачи. Давай, Аделински, действай добре. Важното да е здраво, да не замина и кепа. То се е видяло, че ще ходя до нас да се преоблича. Няма да отива. Няма да отива. Имам ли кафяло? Явно няма да ходя на работа. Добре. Ето ти телефона. Чакай. Чакай, ето ти раницата, братле. Че ми е трудно да ходя с нея. Какво да кажа на стенурка? Че съм умрял от дезинтерия. Така. Дай това. Ще ти дам двоиците и телефона. Къде ти го сложи? Не, не, не я изкарай над водата. Не я изкарай. Пусни я, пусни надолу. Кепа, какво ще ти бъде? Да се напрегнеш. Чакай, чакай. Трябва като го такова да го дигаш, не да... В смисъл е така косо да го дигнеш. Трябва е така нагоре. Така косо, така ли бе? А не е съвсем... Ще влезе, ще влезе. Е, ако беше праисторически човек от глад да си умрял докато я извадиш. Личи си, че не си бил щекар. Да, бе. О, бе! Варах ме на стугата. А сега как ще излезеш? Супер тлъста рибка. Ела тук да я видя, да я види камерата. Покажи тъс риба на камерата. Ето. С патентован кеп. Спри я земи да измериме, да се штракна няколко снимки и да я връща. Ще ти дам късия, бе. Да, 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 ще и късия. Е там. Е там, иди, аз айдвам. Как идваш? Как идваш? Вземи и това. Как идваш? Ходи, ходи, аз ще се оправя. Вече се омазах, ясно е, че ще се прибирам до нас. Фърлянята. Ей, ти малки. Защо пана 80 см пъсти? Чакай, е тук. А, махнеш да изличи, трябва някаква силна трева да изличи. Сте големия метър. Пускай клип. Поживо, поздраво. Държа я шумка, за да не я умора. Готово. Ето, само да го видите. Е, тук малко се... Чакай, чакай. Малко се е накъл, ма то нормално. Все пак. А трябваше да ходя на работа след половин час. Как да отида на работа в такова състояние? Е, така е всеки път за риба. Даже сега е чист, не знам що е чист. Толкова.